Дания. Там какво е нивото на свиневъдството? You're coming from Denmark. What is the level of the pig farming over there? Denmark is probably the highest populated country in the world with pigs. Дания вероятно е най-гъсто населената от към прасета страна в света. Compared to how many people is living there. Сравнено с населението от хора. In Denmark there is about 6 million people. В Дания населението е около 6 милиона. And close to 1 million sows. И има близо 1 милион свинемайки. To my knowledge, in Bulgaria there is about 6.5 million people. По моя информация в България населението е 6,5 милиона души. But only 700,000 sows. Но има само 700 хиляди свинемайки. So Denmark is exporting about 80% of their meat production from pigs. Дания изнася около 80% от производството си на месо. And in Bulgaria we are producing only 30% of the consumption. 30% от достатъчно за консумацията. So a lot of potential for така че има много потенциал in Bulgaria. За увеличаване на свиневъдството в България. As long as we can compete with the western countries. С западните държави. Казахте новите технологии, ваши You mentioned the new technologies you experience from abroad. От Дания и които може да се използва тук. What else can be brought and used from Denmark? In general, all three pig units като цяло и трите ферми has a western style design. Имат дизайн по западен модел. With penning. С боксове. And in the future, и в бъдещето, a big issue in EU is animal welfare. Голям проблем в Европейския съюз ще бъде хуманното отношение към животните. We have a very high degree of animal welfare. Имаме много високи стандарти за хуманно отношение към животните. But due to the barns was renovated for 15-20 years ago. Но поради това, че халетата са били ремонтирани преди 15-20 години. When we renovate barns, когато сега ремонтираме халета, we are making even more animal welfare. Се стараем да допринесем дори още повече за хуманното отношение към животните. With group housing of sows, групови боксове на свинете майки, loose housing for farrowing sows, свободни боксове за майките за опрасване. We are installing cooling systems. Инсталираме охладителни системи. To avoid the heat stress in the summertime. Да избегнем топлинния стрес през лятото. And installing newest technology in ventilation systems. И използваме най-нови технологии при вентилационните системи. To make a good environment for the pigs. За да предоставим добра околна среда на прасетата. But also a good work environment for the staff. И добра работна среда на персонала. Rearing the pigs is the same. Реално прасетата са едни и същи. But the production level in Denmark но производствените нива в Дания is higher than the average in Bulgaria. Са по-високи от средното в България. Due to education. Поради образование. And in general the farms is smaller in Denmark. Като цяло фермите в Дания са по-малки. So they are easier to manage. Така че са по-лесни за управление. With not so many staff. С не толкова много персонал. And the farmers in Denmark is well educated. И фермерите в Дания са добре образовани. Very professional. Големи професионалисти. So they are very focused on their cost of production and produce as many pigs per sow as they can. Върху техните производствени разходи и да произведат възможно най-много прасета на година на майка. Това ли е рецептата за успешно свиневъдство? Малки ферми, но по-образовани фермери? Is this the recipe for success? Smaller farms with more educated farmers? I won't say that. Не бих казал така. I think here in Bulgaria, мисля, че тук в България, we don't have the same level of education for staff. Няма същото ниво на образование при персонала. And with all respect for Bulgarians, и с уважение към българите, there is a different mentality. Има различен менталитет. And the lowest cost of production right now и най-ниската производствена стойност в момента is Brazil. Е в Бразилия. Due to lower
feed cost. Тъй като поради ниските разходи за фуражи. They have the soya meal, soya plants right outside the door. Те произвеждат соя. So they don't have a lot of transport. Така че не е необходим транспорт на дълги разстояния. And salaries is low in Brazil as well. Заплатите са по-ниски в Бразилия също така. България произвежда само 1/3 от консумацията. The main import is from Belgium, главно вносът е от Белгия, Германия and Spain. И Испания. В Дания фермерите получават субсидии, но те са свързани повече с мерки за опазване на околната среда, разказва Пале Соренсен. И особено в Дания, когато строят нови халета, инсталират ВиК тръби в ваните в торовите вани в халетата. И по този начин преобразуват температурата от торта в топлина, с която отопляват сградите. Според него в бъдеще българското свиневъдство ще е подложено на все повече ограничения, като в Дания и Холандия. Какви емисии ще бъдат разрешени да излизат от вентилацията. Тенденцията на Запад е да се инсталират пречистватели за въздух, за да влиза в атмосферата по-малко амоняк, по-малко миризма на прасета. Има различни регулации, но всяка община, ако имаш разрешително за строеж на ферма, ако не е прекалено близо до населени места или къщи, към днешна дата може да получиш разрешително за около половин година. В миналото имаше нещо, което се нарича VVM. И се шегувахме, че е също като да построиш ядрена централа. Отнемаше 2-3 години да набавиш разрешителните за построяване на свинеферма. И също така имаше ограничения колко прасета може да има на място. Но сега е много по-отворено. С тези пречистватели за въздух. Не всъщност в Дания никога не е имало директни субсидии към свиневъдите. Има субсидии за нови проекти, като тези системи за пречистване на въздух, за преобразуване на топлина, но субсидии директно свързани с свинското месо никога не е имало.